Здравейте, уважаеми зрители! Днес екипът ни се намира в град Бяла, Русенско и ни предстои да работим с певиците от фолклорна група Зорница и група за автентичен фолклор Харцойки. До мен е госпожа Корнелия Александрова, един много знаещ и много можещ човек, в което ще се убедите след малко. Здравейте, госпожа Александрова! Радвам се, че екипът ни днес е тук. Здравейте! Добре дошли в нашия град Бяла. Искам да благодаря на екипа на предаването, че прояви интерес към нашите стари гозби, все още запазени и все още готвени от нашите съграждани, някои от които се помнят от преди повече от 100 години и продължават да се правят. Точно заради това сме тук и аз днес ще гледам и попивам всичко, което ни предложите като информация от традициите на град Бяла. Преди това бих искала да ви подаря едно издание «Вкусът на времето». Тази книга съвсем скоро беше издадена от Народно читалище «Надежда» във Велико Търново, а Европейска асоциация на фолклорните фестивали подпомогна изданието. Знам, че ще оцените по достоинство. Тя включва няма много рецепти от Великотърновския край и от Северна България. С особен сантимент, защото моя род по бащина линия е от Търновския край. Много хубаво, че все още има такива хора, които мислят за съхранението на традициите, на рецептите, на обичаите, на песните. Точно това е и мисията на предаването «Фолклорна трапеза» и за това днес сме тук, защото вие сте истинските носители и пазители на тези традиции. Да. Нека да вече да кажем на зрителите, коя ще бъде първата рецепта, която ще им представите днес. Една много лесничка, много проста рецепта, която много хора са позабравили. Това е печен лук. Аз помня как се правеше в моето семейство, още когато бях дете. Баба печеше по цяла тава лук във фурната на печката, на дърва, естествено. Което ястие става и за гарнитура, ако щете и за салата, става и за ядене по време на пости, защото е постно. И още нещо. Да, великите пости вече започнаха, да. Така че днес, уважаеми зрители, ще видите серия от постни рецепти, подходящи за този период от година. Да. Ами нека да започнем. Виждам, че основният продукт всъщност е лука. Какъв? Два вида лук? Няма значение какъв ще бъде лука, за целта се използват по-дребни главички лук. Малко водичка, малко олио, солчица и ако желай някой подправка, която е хубава в случая, това е нещо, което расте по поляните тук наоколо, риган, желание, да. И да кажа още нещо, че след изпичането на лука, когато се извади лукът от фурната, може да се сложи малко оцет, ако се използва за салата. И да започваме. Лукът се избелва предварително. Трябва да кажа, че някъде пекат лука с люспата. Много се говори напоследък за лечебните качества на лука, на чесъна, особено на лука. Първо, той е един природен антибиотик. Нашите предци не са имали познания по химия и по биология, обаче са знаели и са го използвали, защото явно са ценили неговите качества. Значи, лука, освен в ядене, стритна кашичка върху рани, които трудно заздравяват, помага. Аз знам, моята баба, когато паднех и си изкълча навехна си крака, крачето се подуи, отече, тя вземе една глава лук, нарежи го, щука го мъничко на една кърпичка, увържи глезена, и за една нощ става чудо, на другия ден няма нищо.
Ето колко много помага лука и за колко много неща. Налага се с печен лук. Глава печен лук. Се налагат и цирей. Цирей, които трудно избиват, наложени с печен лук. Също това е, нали, народа използва тази рецепта. Сега ние ще нарежем всичките главички. Значи, количеството всеки решава. Количеството, да, около 1 кг, но зависи ако е по-голямата вата, повече. Сега, докато работите, ще ви помоля да ни въведете така и в накратко в историята на град Бяла. Да започнем с това къде точно се намира, защото в България има няколко селища с това име. Аз уточних, че е Русенско. Да. И защо Бяла? Защо така се нарича селищата? Ами има няколко схващания, едно от които аз така съм чувала, че в околностите на Бяла има Бяла пръс. И затова казват Бяла. Иначе Бяла е град, който се намира на брега на река Янтра. Може би всички са чували за моста на Кольофичето, той е до нашия град. Тук е отсядал руският император Александър по време на Руско-турската освободителна война в музея на освободителната война в град Бяла. Вие ще видите кадри от там. Град Бяла е разположен на няколко хълма, по-скоро в ниската част долу. Населението тук са харцои и хора, които са заселени от придошли от планината, от Балкана, балканджии. Освен в Бяла и в селата наоколо също има балканджии и харцои, някъде само харцои. Да обясним за харцоите. Вероятно много от зрителите ще се питат кои са те и защо така се наричат. Харцоите, това е една прослойка от населението, която се е занимавала с отглеждането на хляба. Трудолюбиви хора, отдадени на труда, по-малко животновъди, повече растениевъди. Името самото, харцои, произлиза от две думи. Род от полето или хора, които живеят в полето, полянци, харцои. Харцои има от Бяла до Русе, има и на някои места чак към Варненско. И на други места, искам да кажа, в страната има харцои. Като облеклото е различно, но различните места, но при нас облеклото е и до към Русе, до Престилчено, с пищимал. Ето това, това е харцойска носия. Да, да, това е. Ето това е автентичен ръчно такан, вълнен пещимал. Тук набор богат отгоре. Риза. Риза, която е много така, за разлика от други краища, с черна бродерия. На други места има много красоти и се заглеждат хората червеничко, жълтичко, колко красиво. Нашата носия е по-скромна от към бродерията, но ние си я обичаме и си я пазим и си я съхраняваме. Престилката, коренка, нали? В момента аз съм с една престилка, коренка, която е с червеничко и се нарича гивизяна престилка. И да ме прости традицията, защото тя се облича на голям празник. Аз съм я облякла днеска да готвя с нея, нали? Но просто за да имаме вида на нашите, нашето облекло, харцойското. Елечи, задължително елечето. Кадифе, да, кадифе. Като през лятото е късичко, през зимата елечето е до тук с кадифе, от тук надолу, което не се вижда, е с памук. Памучно, с памучен плат. На кръста има
ченгели. На някои места казват пафти, ние казваме ченгели. И накити, ураели, при нас се казват, това са подаръците, които сватовниците носят, когато ще се задуми момата. Жената, след като се задуми, тя ходи задължително забрадена с прибрани коси, с една голяма бяла забрадка, която аз не съм в момента с нея. Зрителите ще успеят да видят това на видеозаписите, които предстои да излъчим на част от репертуарите на групите, които работят към Народно читалище Трудолюбие 1884. И групата за автентичен фолклор и фолклорна формация Зорница са участвали в музикални празници Еврофолки във Велико Търново и в Хисаря. Затова обещавам на нашите зрители, че днес ще успеят да чуят и поне малка част от техните изпълнения, както ще заснемем и тук песни от техния репертуар. Група Харцойки, която съхранява традициите, и нашите млади момичета от Зорница. И тук ги продължават. Да, приемат и продължават. Разучават песните, носят носиите с радост и с гордост и приемат традициите. Нека те да продължат нашето дело. Почна люто да кълне, ветреле, ненавейнико, отде се намери да вееш, да вееш, да ма събудиш. Станало и 9 години, откак е мама умряла. Не съм си мама виждала, таман си бях сладко заспала, таман си съня сънувах, моята мила майчица, сладки ми думи думаше. Дафинке, чедо дафинке, научили са дафинке на крива права кубилца и на тежките ватали, на тежките ватали и на дълбоките нощови. Дафинке, нашата работа тук с госпожа Корнелия Александрова продължава. Преминаваме към втората част на рецептата печен лук. Какво сега следва, след като вече лука е обелен? Лука е обелен, почистен. Ето тук в тази тавичка ще го изпечем във фурната. По-малките главички, целички. Ето, такива по-малки целички ги слагаме. По-големите глави ще ги нарежем. На половинки, на четвъртинки. Нека така да поставим тавата, за да може камерата да вижда. Да, ето по-големите главички. Лука е наше домашно производство.
ние си го произвеждаме. Ето, по-малките ще ги сложим така целички. Плодородна ли е Белинската земя? Казахте, че има тук бяла пръст. Ами, когато има трудолюбие, когато човек иска, постига всичко. Знаете ли, видях в Балкана веднъж един човек как се копае градинката с мутиката нагоре, за да не се свлича пръста. И нашите хора така в бяла, лозенца си гледат, нивички в дворовите си. Ние сме град, но много хора си сеят в дворовите. Така че все още могат да се намерят домашно отгледани зеленчуци. Наистина оживен е града. Имахме възможност с колегите да се разходим и в централната част, да снимаме, нашите зрители ще видят кадри. Добре изглежда. Приятно съм изненадана. Да, особено напоследък. Всички видяхте строежите, напоследък колко много се строи в нашия град, колко неща се направиха, особено за младите, които много се радват. Сега видяхте големия строеж, това е една зала закрита. Действително, напоследък в града се строи много. Традициите продължават, а кога е празника на град Бяла? На Гергьов ден. Нашата църква в града, много красива, исторически паметник, тя се казва Свети Георги и тогава имаме и сбор в града. Тогава в църквата се отслужва курбан, се прави. На Гергьов ден празника е голям. А каква е историята на часовниковата кула? Часовниковата кула, която създава така атмосфера в централната част. И църквата, и часовниковата кула са строени още по време на турското владичество. В центъра на града часовника отмерва времето и скоро беше ремонтиран основно. Сега вече чуваме и гласа, не само да виждаме часа, чуваме и гласа. И това са две красиви сгради в центъра на града, които виждате, бяха реставрирани. Също и виждате каква красива гледка са. Продължават да се пазят и да се ремонтират, да се поддържат. Ето нашия лук напълни тавичката. Такава беше идеята. Количеството беше, да съответства на тавата. Да. Сега, вероятно, следва вкусяването му. Да. Сега ще посолим мъничко и ще полеем водичка. Значи, искам да кажа на уважаемите зрители, че лукът, сложен в ядене или само той сготвен, дава леко сладникав вкус на яденето. Какво следва след лучицата? Сложихме. И сега ще полеем малко водичка. И лучица ще си пусне сок, но ние ще налеем малко водичка. Ето. Отгоре малко олио. Грама олио. И тук има две подправки. Донесла съм ги специално да ги видите. Това е риган. Този риган е от по-високи места. Див, червен, с червен цвят. А този е бял риган, който отглеждаме в градините. Ако забелязвате, той има аромата на нашата чубрица градинската. Да. Нали? Да. Да. И мъничко. Това са такива подправчици. Лекичко така отгоре. Не се прекалява. Да. Така. Сега във фурната колко минути, на колко градуса? Горе-долу. Ами, слага се лука и се наблюдава, докато леко някъде започне да порозовява. Той умеква, нали? В случая нашия лук е обелен, защото някъде се приготвя от необелен лук. Тогава се пекат цели глави и след изпичането се обелва. А тук той е готов, обелен, да.
Добре, ще изчакаме, за да видим и как изглежда вече изпеченият лук. До мен е госпожа Александрова, която вече е готова с печеният лук и държим да ви го покажем, уважаеми зрители. Това е наистина едно страхотно предложение, както за основно ястие, така и за гарнитура и уха е наистина много, много вкусно. Не съм предполагала. Да, от такива обикновени, прости продукти, какви хубави неща се получават. Ето, лукът е опечен, умекнал е, до готовност. И ето, можем да го сервираме вече. Има мъничко сошчи. Да, което също е вкусно, предполагам. Да, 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 супер. С какво може да се съчетае това ястие? Ами с една скара, например. Месце или нещо друго. Например, варен жулан и отстрана мъничко. А може да се съчетае и като салатка за ракийцата също. Ето така изглежда печеният лук, уважаеми зрители, който, както разбрахте, е и много здравословен. Да. Аз благодаря много на госпожа Александрова за усилията, които положи тук, за да ни покаже това ястие и най-вече за разказите за Бяла и за традициите на Бяла. Благодаря ви. Да ви е сладко. Печен лук. Необходими продукти. Лук 1 кг. Сол 1 супена лъжица. Риган 2 щипки. Олио 50 мл. Вода 100 мл. Оцет по желание след изпичане. Уважаеми зрители, екипът ни се намира в град Бяла, Русенско и предстои да видите как тук приготвят едно традиционно ядене. Наричат го пиле с сини сливи и ориз. Ще го приготви госпожа Андреева, която вече виждате до мен. Здравейте! Здравейте! Нека да кажете повече за това ястие, от кого го знаете, по кое време на годината го приготвяте, дали е празнично, дали е ежедневно. Това ястие го знаем и от нашите родители. Майките ни са го приготвяли най-вече за заговезни, когато са посрещали кумците си. А по друго време може ли да се готви? Може да се сготви, да. Възможно е по всяко време, но това е по традиция. Тогава да го готвят с пили и сини сливи и ориз. Това са основните продукти, да. Като подправки, какво ще ползвате? Само чер пепер, сол и олио. Така. Виждате, уважаеми зрители, пилето вече ври. Според мен е почти готово. Да, почти готово е. Как го подготвихте? Родителите са го приготвили с младо пиленце. Но сега така е, че няма такива млади пиленца и сме взимали бутчета. Разфасовахме ги и ги сложихме да врят. С какъв бульон са? Ами това е водичка. 1 литър водичка съм сложила
и една лъжичка сол ще сложа към него. Виждам, че и лук има. И една главичка средно, нормално, нормална главичка лук, да ври вътре с бульончето, водичката. И след като ври месцето, го изваждаме, обезкостяваме го, на порции си го нарязваме и слагаме да ври с ориза. Пак. Връщате го в бульона. Да, връщаме го в бульончето. Към него поставяме една чашка ориз и бульончето да стане по-вкусничко. А сините сливи най-накрая? Сините сливи, почти като стане готово, ги слагаме и лекичко, 10-15 минутки поври и го махаме от огъня и е готова маджата. Добре, нека да започнем сега с подготовката на месото. То трябва да се извади от бульона и да се обезкости, както разбрах. Да, точно така ще направя. Ще ги извадим и ще ги обезкостим. Много е вкусна тази манджичка и се е правили за заговезни. Са си посрещали гости. Пунктите. Да, на заговезни се ходи на гости. На кръстника, на гости. И след това може да се приготвя тази манджа, но по традиция тогава. Трябва да го обезкостим, но за момента пари и полека-полека ще си го разфасоваме. Защо се разфасова, не се поднася така на порции, както е? Ми така са го правили моите родители. По-лесно за консумацията и после. По-лесничко и по... Да няма кокълче. По-красиво. Както сами виждате, уважаеми зрители, пилешкото месо вече е обезкостено и можем да го върнем в бульона. Слагаме месото. Още мъничко олио ще добавим, за да стане по-мазничка и по-вкусна, защото самия ориз носи по-мазничко да е. А и пилешкото месо е по-постно месо. Да. Да. Така, че може да се добави още мазнина. Тук имаме една чаша ориз. Една чашка ориз. Това е чашата, вероятно, с която се готвите обикновено. Да. И тя е 250 грама. И ориза си го измервам. Слагаме го към месцето с бульона. Да си ври. Вероятно ще трябва да се наблюдава ястието, докато ври. Постоянно да си го разбъркваме, ориза да гледаме дали е врял. А количеството на водата? Ами ще наблюдаваме, но трябва за това количество ориз съм си добавила 4 чашки или 1 литър вода. И мисля, че е нормално. Но ако нещо виждаме, че не е достига и не е вряла още ориза, ще добавим малко водичка. Добре, сега това, което следва, е просто да изчакаме, за да се наготви и ориза. Уважаеми зрители, на финала сме на рецептата пиле с сини сливи и ориз. Остава да бъдат добавени само сините сливи, защото ориза вече е готов. Почти е готов ориза. Добавяме сините сливи, домашно изсушени, не с костилки, цепили сме си ги вкъщи за по-лесно съхнани и ще ги използвате сега. Да. Слагаме ги. Наши сливите са около една шепа сини сливи. Разбъркваме го хубаво и за някъде 5 минутки манджата ще е готова. Черният пипер, кога се добавя? Черният пипер може да го сложим и сега. Той е просто поправка за овкусяване на манджата. И е по желание, вероятно.
пожелание, да, и за по-добър вкус. Нека да уточним още веднъж, че това ястие е характерно тук за вашата кухня и се приготвя на местни заговезни, да. Когато за последно се яде да. Месо преди сирни заговезни, когато пък започват да. Постите. Постите, нали, тогава почваме да сирни заговезни, да постим и се прави, спазваме от този обичай. Сваряваме яйца, сирени, бяла халва, имам внучета и сега го правим това нещо. Събираме се всички семействата. И другото ми внуче, той е в Испания и не може да присъства, но тия двечките, дето са тук при мен, те са на 8 годинки вече, всяка година го правим това. Както са ни правили на нас, така правим и на тя. Специална трапеза? Да, специална трапеза, пак с пиленци, на само сирни. Само с яйца, сиренци и бяла халва. А изпълнявате ли обичая хамкане? Хамкане, да. Вързваме на тях, на децата, поставям черния пипер. На децата им вързвам на точилка с червен конец. Вързвам и в единия край яйцето и сиренето. И подавам на едното, подавам на другото. Много е весело. Целите се изцапват по бузите и всяко едно от тях, двечките, нали, искат да лапнат. И това, може би, е много интересно за тях. Ето как се предават традициите. Сега ще ви помоля да направите тук една порция, за да видят нашите зрители как изглежда ястието. Ястие, да. Да го смъкна от огъня. Гъсто е. Гъстичко е нормално, ориза си е врял и са се овкусили и с сливките. Дали са подходящи зелените подправки към това ястие? Нашите родители не са слагали. Не знам сега дали е подходящо мюрдие такива работи да сложим. Слагали са само черпепер. Но ако искаме, можем да си добавим като поправка, нали? Наистина, безкостеното месо се вписва така по-добре и става по-богато ястието. Да, като е така безкостено, по-добре. Така. Ето как изглежда завършена рецептата. Пиле с ориз и сини сливи. Много ви благодаря за това, което показахте. Бъдете жива и здрава благодаря. И продължавайте да предавате традициите. А ви, уважаеми зрители, внимавайте, имайте готовност да си запишете продуктите за тази рецепта. Пиле с сини сливи и ориз по тур. Необходими продукти. Пилешки бутчета 2 броя. Ориз 250 грама. Лук 1 глава. Сол – 1 супена лъжица. Олио – 50 мл. Вода – 1 литър. Черен пипер – 1 кафяна лъжица. Сушени сини сливи – 100 грама. Месечинка! Месечинка на превала и седянка на развала. Айде, де, де, бреде! Всеки доди! Всеки доди и отиди, мою заплесе да иди, айде, де, де, бреде. Мою заплес, да иди, и солачи так малачи, айде, де, де, бреде. И солачи так малачи, и соглачи так добати, айде, де, де, бреде. И се плати, като пати, и са вечи, като юрдечи, айде, де, де, бреде. Месечинка на превала, и седянка на развала, айде, де, де, бреде.
Уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава от тук, от град Бяла. До мен е госпожа Евдокия Дилянова, която ще ни покаже една много интересна рецепта. Наречена е просто цветенца. Нали така? Да. Тие цветенца се правиха на празници, най-вече на заговезни, халвяното заговезни, когато хората ходяха и си вземаха прошка от целия род. Това е сирни заговезни. Сирни заговезни. Прошка се вземаха и понеже всеки си носеше бутилка с вино, мъжете, а жените целуваха ръце на по-възрастните, дори и на по-младите. И понеже всеки бърза да отиде от род на род, и няма с какво да ги почерпят. И моята майка правеше тия цветя. Почерпва ги и заминават. Мъжете си пиват от бутилката вино, а жените си вземаха от тия цветя, които сега вече не се правят. Много е интересно наистина да научим тази рецепта. Какви продукти включва тя? Продуктите трябва яйца, щипка сол, щипка хлебна сода и брашно и водичка. Друго нищо не се слага, като тая рецепта се използва и за домашна ювка се прави със същото тесто и макарина, беленската макарина, която я прочита в цяла България. И мъчно се прави. Трудно се прави, тя е варена. В Бяла се правят много видови баници. Имаме къпана баница, имаме макарина, имаме много, много долагач, дето едно време го правяха в пища. Аз нямам търпение наистина да видя как ще се получат тези цветя. Нека да започнете. Започваме първо с яйцата, да щупим яйцата. Три яйца. Какво количество яйца? Цветенца ще излезе от това тесто? Ами няма да са малко. Сигурно ще има една тава, която да почерпи много хора с нея. Това е сода ли? Хлебна сода, слага се малко. И солчица. Се разбивайте яйцата. Колкото са яйцата, толкова си водичка се слага. Това тесто вероятно не се чака да втаса. Не. Това тесто се разточва като за макарината, листата и се реже вече който каквито фигурка иска. Обикновено моята майка ги режеше на ромбоиди и се пържи в много мазнина, но то не поема мазнина много, не са мазни. И това е много, особено децата, ние сме чакали, седяхме при майките си, докато се опържат, тя докато опържи, последното първите се заминават. Много са вкусни. Аз дори правих преди няколко дена на моите деца и много ги хареса. И като защо не си ни правила до сега такива? То е като чипса, само че са по-едри. Откъде е? Идва името ви, защо моето носите име, това име? Моето име, когато през Турската война баба ми се е раждала и с тогава са слагали са имена в селото да няма такова име, защото като има две имена, едното се заминава. Като поверие това? Като поверие това. Умира второто дете в Бяла, е върлувала чума. Старата пуста Бяла се казва, там са изсилили хората, защото е имало чума. Минават и ни парасета, върви река от пуста Бяла до сегашната Бяла. Къде се намирала пуста Бяла? Към гората. Даже още стоят някои на нашата къща, дето е била. На дядо ми. Какво разстояние от тук, за да ориентираме? На 5 км. И слагам се вече така. Тогава са се намерили видяли са и антра, че има много вода и са се преселили всичките от Бяла и са избягали от чумата. И така, моя пра-пра дядо е дошъл от Балкана.
той се загубил прасетата и като са върнали им казал, че има много хубава вода по-надолу, защото тук не сме надолу от това, и се изселват всичките. И така приключва с чумата. След той Бяла, моята баба, когато се е раждала, било е през Турско. И е бил, в тях е било настанено посолството на руснаците през войната. И като се родила, тя и са чудили какво име да изложат. Чудят се какво няма в селото, че такова име да изложат. И от руснаците, един от началниците, които са били там, им казал, моята жена се казва Евдокия, искам да сложите името Евдокия. И те си помислили, че такова име няма в селото и са кръстили баба ми Евдокия. Оттам произхожда моето име, е руско. И то даже и филм имаш такъв за нашите имена. Филма Евдокия. Много интересна история, наистина. Да. И тогава вече са спряли да мрат децата им. И тъй се продължило. В рода си имаме Ирмия, Пирпия, такива имена, които в днешно време дори не съществуват. А дали са наследени тези имена на поколенията, по-новите има, да, поколения? Да, вече има доста евдокини. И в България дори. А от другите имена от другите особени? Имена няма, никой не ги слага вече. Ирмия. Кой ще сложи Ирмия или Пирпия? Дяко. И така в нашия род там привършиха тези имена с моите братовчетки. Сега след като замесихме това тесто, може да го разточим на два листа и ще видите как ще ги изрежем. Интересно е, в Бяла аз съм на 85 години. Да си жива и здрава. Така че тия неща ги знам от моите родители. Ние сме от село, аз съм от село, земеделско семейство, което се занимава с стоковътство, с земеделие. И днешно време? Днешно време, вече сме чиновници. А кога Бяла става град? Ами преди 140 години. Вече Бяла е град. Ето така. Ще се разточим сега листа. С много брашно. С доста брашно се точи. Месеца почти твърдо тесто. Това е традиционно тесто, което се слага яйца и се прави не в пост. Младите булки са ги карали да точат, защото по-дебело тесто, да се обучат на това тесто да точат. Листа вече е готов. Какво следва? Следва да го нарежем и да е готов за пържене. Нека да видим как ще го нарежете. Може да се нарежи на най-различни фигури. Загряваме олиото в колкото се може на високи градуси и всяко едно го пускаме, като слагаме много олио, за да може да се обръщат и да се пече от двете страни. Когато направим хурчетата, те се казват вече, че става на цветенца. Нека да видим. Ето как ще ви покажем и как стават. Ето как се завиват, стават на мехурчета. И това са го правили нашите баби, майките ни са, които са предавали от поколение на поколение, което има вкуса и на чипса. Това са го правили на празници и най-вече, както казах, и на халвяното заговезне. Когато започват постите. Да. Но когато се разплачахме, майка ни правеше и през другите, макар че ние. И тъй, може да опитате, то ни пари вече. А може ли да направите и в друга форма? Може, за да може, видим може, как да се получава? Най-различни форми може да се направи. Например,
И ти може да го срежем на по-малки парченца, като му направим една дупчица в средата и то ще се закъдри. И го привием някак си. Аз ще се възползвам от поканата да опитам тези цветенца. Да, опитайте ги. Харесват ли? Много е вкусно. И наистина имат вкуса на чипс. Да. Видяхте, уважаеми зрители, как от тези изрезки от тесто се получиха тези цветенца. Уверявам ви, че вкусът им е наистина много добър и се заслужава да ги приготвите вкъщи. Бъдете готови сега да си запишете рецептата. Цветенца. Необходими продукти. Брашно. Около 1,5 кг. Яйца. 3 броя. Сол. 1 щипка. Сода – 1 щипка. Вода – 1 чайна чаша. Олио – около 100 мл за пържене. Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! Over.
Уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава. До мен отново е Леля Дочка, която ще направи десерт. Нека да кажете какъв ще бъде този десерт и какви продукти включва. Този десерт се състои от мъжуни едно време, но за сега няма мъжуни. Ще сложим захар и мед. И малко и на лъжица две какао, за да доби цвета на мъжунената халва. Запържваме брашното. Така може да работите, да, докато обяснаме. Запържваме брашното, което сме загряли олио. И бъркаме, за да се запържи. Ще има за цялата рота. По какви поводи правите тази халва тук? Или се е правила в миналото? Тъс халва се прави и сега хората си я правят, защото е вкусна и не е скъпа. Прави се за годежи, за сватби, за кръщенията се е правило и най-вече за празници, независимо какви са, като десерт. Докато се изпържи брашното, слагаме захарта в вода, слагаме и две лъжици какао, за да стане да прилича на мъжинена халва. Водата трябва да кажем, че е сгорещена. Водата трябва да заври. Да, слагаме вода и мед. Една чаша. Брашното трябва да се изпържи. За него обаче трябва да се внимава. Трябва да се изпържи така, че като вземеш в лъжицата, да продължава да ври в лъжицата. Да е хубаво изпържено. И след това, когато е готов сиропа вече, с него, след изпържването, ще видите как ще стане цялата работа. Бързо и нескъпо десерт. Казвате, че сега няма маджун, затова заменяте с захар и какао, но преди какао каква е била технологията за добиване на маджун и помните ли тези времена? Да, помня ги, защото съм ги правила. Прави се мъжуна от цвекло, сладко цвекло, което се нарязва, прицедява се, хубаво взема се сока от цвеклото и се вари до сгъстяване да стане гъст сироп. Или захарна тръстика, също едно време имаше такива машини, които го цедяха. И от сиропа слага се в големи тави, припенва се и се сгъстява също като капниш, да не се разлива това. Самия маджун. Какво количество са си приготвили такъв маджун домакинствата? Те са си приготвили в големи делви. И така са го съхранявали? Те се съхранява в тия пръстените делви. След като се съхрани, вече захлюпва се, слага се на студено и си го ползват при нужди. Прави се от него от сладка, прави качамака, ред сладка. С маджун пак се яде. И много-много яденета. Какво е сладка? И се правят и торти с мъжун и царевично брашно, защото на времето бяха гладни години, 46-7 година, бяха гладни години и правяхме торти от царевично брашно. Тя беше станала, което децата сме си закусвали с това. И много работи могат да се приготвят с мъжуна. А сладката какво е? Сладката е, точат са листи за баница домашно, пикат са отгоре на печката или на сач. Не знам дали ще разберат какво значи сач. Тя е една ламарина, така леко гугъната. На нея се изпичат, да не се пригорят. И след като се изпикат, изсушава се това нещо, натрушава се, на отгоре се слагат чукани орехи. Орехи очистени и щукани. Заварява се по същия начин мъжуна с вода и мъжун и се залива, захлупва се, нито се пече повече, нито нищо. Това е обикновено за всички сватби се слага предварително с ракията. Първо изядат сладката и тогава им слагат вече яденето. Много интересно, наистина. Дежурно. Големи сватби ли сте правили тук? Сватбите бяха големи. И като моята сватба започна от сряда, завърши в сряда. И така, докъде стигнахме с рецептата? Сега се пържи брашното. Още малко да се опържи.
Ето сега, като вземе да ври в лъжицата, значи е готова. Виж ли как започва да прави котлачета. А в тази халва добавят ли си, да кажем, ядки или стафиди или нещо друго? Ами някои добавят, но то на времето беше сурмашлък, къде толкова с работа. Сега представяме автентичния вид на рецептата и нищо няма да добавим. Няма да добавяме нищо. Еми правим я така, както едно време са я правили. Ето виж как се промени вида на брашното. Не е казахте, толкова че се е поднасяла на такива семейни големи събития, да, и като да, на сватба. Да. Кога? По кое време на сватбата се дава халвата? Ами когато се слага трапеза, слага се първо халвата. На времето така беше. Десерта го слагат най-напред, след това и вече. Даже и баниците са слагали първо. А сега имаме го за десерт и като се наедат кой ял, кой не ял, който иска яде, който не. А тогава се задължително да опитат. Сега вече ще преминем по същинската част на готовата халва, да им как ще я направим. Добавя се постепенно, а не изведнъж. Не изведнъж. Има ли място, на което може да се объркат нещата в тази рецепта? Няма място, няма къде да се сбърка. Трябва като се направи тигана да я чист. Да се отлепва от стените. Да се отлепва от стените. Ето виждаш? Да, получава се. Тогава е сполучлива хълбата. Е, така, такъв е вида на мажунената халва. Колко време може да се съхранява тази халва, да престои? Два, тя няма какво да се развали в нея. В холодилника 2-3 дена може да стои. Тъй, сега следва разсипването. Разсипването става на лъжички. Вероятно трябва да се изчака да изтине, тогава се консумира. Ами, някои нямат търпение, не чакат много да изтине. Наистина, бързо става. Бързо и не е толкова икономична рецепта. Аз съм по икономичните манджи. Готови ли сме? Готови сме. Благодаря много за тази рецепта. Изключително ми беше интересно всичко, което и показахте, и разказахте днес в фолклорна трапеза. Бъдете жива и здрава още и много да години. Живи. Пазете и разказвайте традициите на по-младите. Ми, аз ви казвам, стига да има кой да ги поеми от нас. С това, уважаеми зрители, фолклорна трапеза приключва, но само за днес. Бъдете наши зрители и следващата седмица, когато серията от ястия тук от град Бяла ще продължи. Маджун халва. Необходими продукти. Брашно 3 супени лъжици. Олио 1 чайна чаша. За сиропа. Мед 1 чайна чаша. Захар 1 чайна чаша. Вода 500 мл.